요한노보 빼지글라바 Purbo Yohanobo Pechiglaba. Purbo Yohanobo. 뽀르보 요한노보 빼지글라바 뽀르보도 뺐지요. 내가 자의 첫째 첫째 Вярата победа на света всеки, който вярва, че Исус е Христос, е роден от Бога. И всеки, който обича родителя, обича и родения от Него. От това познаваме, че обичаме Божите чеда, когато обичаме Бога и изпълняваме Неговите заповеди. Защото това е любов към Бога, да пазим Неговите заповеди, а заповедите Му не са тежки. Защото всичко, което е родено от Бога, побеждава света. И тази победа, която е победила света, е спечелила нашата вяра. И кой побеждава света, ако не този, който вярва, че Исус е Божия Син. 아멘. Амин. 영적 전쟁을 알면 복음이 보인다. Ако познавате духовната битка, ще видите благовестието. повторите. Ако познавате духовната битка, ще видите благовестието. 오늘 많은 크리스천들이 이런 고민을 하면서 살아갑니다. Много християни днес живеят с тези опасения. 수년 동안 소망했던 성령의 은사를 받고 너무 감격을 했어요. Преди години получих дарбите на Святия Дух, за които копнеех, и бях толкова развълнуван. 그때 변화된 것이 하나도 없습니다. Но нищо не се променя. 여전히 세상을 사랑하고 미워하던 사람을 더 여전히 미워합니다. Все още обичам света и все още мразят хората, които мразех преди. 왜 성령의 은사를 받았는데 내 삶은 변화되지 않을까요? Ясно е, че получих дарбите на духа, но защо животът ми не се променя? 왜 아직도 사람들과 경쟁하고 시기하며 그렇게 살고 있을까요? Защо все още се състезавам с другите и им завиждам? 왜 세상에서 인정받고 싶은 욕망이 계속 올라오는 것일까? Защо желанието да бъда признат от света продължава да избулува в мен? 왜 세속적인 일들이 재미있을까요? Защо светските неща са ми интересен? 왜 세상의 욕심과 정욕에 끌려다닐까요? Защо съм воден от светските страсти и желания? 왜 양심의 소리가 자꾸 나를 책망할까요? Защо гласът на съвестта ми постоянно ме изобличава? 분명히 예수 믿고 구원의 확신도 있고 성령의 은사도 받았는데 Очевидно е, че вярвам в Исус, имам увереност в спасението и съм получил дарбите на духа. 도대체 무엇이 잘못된 것일까요? Но какво тогава не е наред? 오늘 사도 바울은 요한은 우리에게 아주 충격적인 말을 하고 있습니다. Днес апостол Йоан ни казва нещо, което ни разтърсва дълбоко. 뼈저글라바 четирист지요. 내가 자이노 다시도 Всичко, което е ревено от Бога, побеждава света. И тази победа, която е победила света, е нашата вяра. И кой побеждава света, ако не е онези, който вярва, че Исус е Божия Син? 사도 요한은 오직 하나님께로부터 난 자는 세상을 이길 수 있고 Апостол Йоан казва, че само родени от Бога могат да победят света. 예수를 믿는 자가 아니면 세상을 이길 수 없다고 말하고 있어요. И никой не може да победи света, освен ако не вярва в 얼마나 Исус. 혁신에 가득 찬 말씀입니까? Колко изпълнено с увереност слово. 근데 왜 이런 경험을 오늘날 교회 안에서 찾아보기가 어려울까요? Но защо днес рядко виждаме това преживяване в църквата? 왜냐하면 마음속에서 벌어지는 영적 전쟁에 대한 말씀이 사라졌기 때문에 Защото словото за духовната битка, която се води вътре в сърцето, е изчезнало. 그 결과 이 세상과 죄로부터 구원받는 실제적인 역사가 사라져 버렸다는 В 거예요. резултат на това е изчезнало
и реалното дело на спасението от този свят и от греха. Първи Коринтияни 15 глава 31 стих. Нека заедно. Братя, се похвалата, с която се гордея за вас в Христос Исус, нашия Господ, заявявам, аз всеки ден мирам. 바울의 마음속에 무엇이 있기에 그런 날마다 죽는다고 고백했을까요? Какво е имало в сърцето на Павел, че той да признае, всеки ден умирам? 우리가 바울처럼 이런 고백을 하려면은 우리도 날마다 죽는 경험이 있어야 합니다. За да имаме свидетелство като Павел и ние също трябва да умираме всеки ден. 그럼 우리가 날마다 죽어야 하는 이유가 무엇일까요? Защо тогава трябва да умираме всеки ден? 첫째로 진실한 크리스찬도 죄를 범하려는 충동을 가지고 있다는 것이죠. Първо, истинският християнин също изпитва импулс да се греши. 예수 믿고 거듭나면 더 이상 유혹도 받지 않게 되거나 Да повярваш в Исус и да се новородиш не означава, 마음속에서 올라오는 죄 충동도 못 느끼는 것이 아니라는 че 것입니다. повече няма да бъдеш изкушаван или че няма да изпитваш импулси към грях. 우리가 예수 믿고 또 세례를 받아 거룩한 성도라는 신분을 받게 되었지만 Въпреки че сме повярвали, кръстени сме и сме получили статута на свети. 그렇다고 해서 육체의 정욕, 탐욕 이런 더러운 것들이 다 제거된 것이 아니라는 것입니다. Това не означава, че плъските похоти и нечисти желания са напълно премахнати. 신분만 바뀌었을 뿐이지 육체와 마음은 세상의 것에 끌려가는 것이에요. Само статутът ни е променен, но плътта и умът ни все още се теглят към светските неща. 예수님께서 재림하셔서 우리에게 영원한 몸을 주실 때까지는 계속 유혹을 받게 돼 있고 Докато Исус не дойде отново и не ни даде прославени тела, ние ще страдаме от изкусения. 그리고 육체로부터 올라오는 악한 충동과 계속해서 싸워야 한다는 И 것입니다. ще се борим с злите импулси на плътта. 그리고 마음에서 일어나는 이 영적 전쟁은 무엇과 무엇의 싸움일까요? Тогава каква е тази духовна битка, която се води в сърцето? 두 번째는 육체의 소욕과 성령의 소욕을 거스르는 싸움이라는 거예요. Втори, това е битка, в която плъските желания се противят на желанията на духа. 갈라디아니 5 глава 17. Защото плътта желае силно противното на духа, а духа противното на плътта. Понеже те се противят едно на друго, за да не можете да правите това, което искате. 바울은 마음속에서 일어나는 영적 전쟁이 무엇인지 분명히 알고 있었어요. Павел е разбрал ясно духовната битка. 육체 소욕과 성령 사이에서 벌어지는 영적 싸움이라는 것을 알았다는 것입니다. Той знае, че това е битка между плъските желания и Святия Дух. 그래서 바울이 날마다 죽는다는 말은 И за това думите му всеки ден умирам означава 날마다 이기적이고 악한 이 육체 욕구를 죽인다는 말이에요. че той всеки ден умъртвява егоистичните и зли желания на плътта. 그럼 어떻게 하면 육체 욕구를 죽게 할 수 있을까요? Как тогава можем да умъртвим тези желания? 이 전쟁은 한쪽이 죽어야 끝나는 죽느냐 사느냐 하는 전투예요. Това е битка на живот и смърт. Едната страна трябва да умре, за да приключи войната. 레미란이 50일 글라바 때리나 있었지요. Защото ако живеете по плът, ще умрете, но ако чрез духа умъртвявате селата на тялото, ще живеете. 여기서 우리는 중요한 영적 원리를 깨닫게 됩니다. Тук трябва да разберем един важен духовен принцип. 영적 전쟁은 내 힘으로 육체 욕망을
물리치는 것이 아니라 Думната битка не е за преодоляване на плътските желания със собствените ни сили. 이 죄의 본성을 이기게 하는 것은 성령의 능력이라는 거예요. А силата на Святия Дух ни дава победа над грешната природа. 그래서 우리는 항상 성령님을 인정하고 환영하고 의지해야 합니다. Затова трябва да признаем, приветстваме и служим на Святия Дух. 내 성령의 인도함을 간구해야 합니다. Трябва да получаваме напътствията на Святия 그리고 Дух всеки 성령님께 ден 우리가 항상 복종해야 돼요. и покоряваме се на Него. 아멘. Амин. 리베라 세스트 글라바 세스티어 드레 Като знаем това, че нашия стар човек бе се разпънал с Него, за да се унищожи тялото на греха, да не робуваме вече на греха. 승리의 비결은 옛사람을 십자가에 박는 거예요. Тайната на победата е да разпънем стария човек. 우리의 힘을 가지고는 죄의 본성과 마귀를 절대로 이길 수가 없어요. Никога не можем да победим греховната си природа и дявола с собствената си сили. 죄의 본성과 마귀는 우리에게 죄를 범하도록 늘 부추기는 것이에요. Греховната ни природа и дяволът изисква да сгрешим. 원수를 미워하라, Мрази 복수하라, врага си, отмъсти, 더 욕심을 부리라고 бъди 말합니다. по-алчен. 바로 그때 우리 또 마음속에는 비둘기 같은 성령의 조용한 음성이 들려옵니다. Точно тогава се чува тихия глас на Святия Дух, подобен на гръб. 욕심을 내려놓고 의의 길로 걸어가야 한다. Остави алчността, ходи в пътя на правдата. 진리를 붙잡고 좁은 길로 걸어가야 한다. Държи се за истината и върви по тесния път. 이렇게 우리 안에 두 가지 음성이 들려온다는 거예요. Когато чуете тези два гласа, 바로 그때가 우리가 주님께 엎드려서 도움을 구할 때입니다. точно тогава да паднете на колене и да потърсите помощ от Господа. 기도는 하늘 성소에 계시는 예수님께를 향해서 가는 길이에요. Молитвата е пътя към Исус в небесното светилище. 주님이 성령으로 오셔서 나를 도와달라고 우리가 매달려야 합니다. Трябва да се хванем за Него и да просим Светия Дух да ни помогне. 주님의 뜻에 하면 할수록 성령의 능력과 기름 부음을 간구해야 합니다. Трябва да търсим за силата на помазанието на Святия Дух, за да можем да се подчиняваме на Господната воля. 아멘. 복음서에서 12해 동안 헬류병에 걸린 한 여인의 이야기가 В 나오는데 Евангелието виждаме за жена, която страдала от кръвотечение в продължение на 12 години. 그녀는 정말 간절한 마음으로 주님의 옷자락에 손을 뻗었다는 거예요. Тя отчаяно претегляла ръка към подкъва на Господната дреха. 그래서 우리는 마음을 다해서 하나님의 은혜와 능력을 간구해야 По 합니다. същия начин ние трябва от все сърце да търсим Божията благодат и сила. 우리 자신의 힘과 의지로서는 육체에서 나오는 이 악한 욕망을 뿌리칠 수가 없어요. Не можем да преодолеем злите желания, която идва от плътта ни със собствената си 그래서 сила. 내 힘과 지혜를 가지고 재승과 싸우려고 하지 말라. Затова не се опитвайте да се борите с греховната природа със собствената си сила и 왜냐하면 мъдрост. 결과는 패배와 좌절과 낙심으로 끝나기 때문입니다. Защото ако го направите, резултатът неизменно ще бъде поражение и отчаяние. 시험과 유혹 앞에서 주님께 엎드려 도움을 간구해야 합니다. Когато дойдат изпитания и изкусения, коленичете се пред Бога 그리고 и 이때 поискайте помощ. 필요한 무기가 있는데 성령의 검, 하나님의 말씀이라는 거예요. Оръжието, от което се нуждаете в този момент, е мечът на духа, който е Божието Слово. 예수님께서도 강야에서 마귀가 유혹할 때 기록된 말씀으로 물리쳤습니다. Дори Исус, когато беше изкушаван по Сатана в пустинята,
победи чрез писаното слово. 미움이 올라올 때 사랑하라는 말씀을 선포하십시오. Когато в сърцето ви се надигне омраза, прогласете словото обичай един за друг. 욕망이 올라올 때 자족하라는 말씀을 붙잡으십시오. Когато се появи алчност, дръжете се здраво за словото. Бъдете умерени. 아멘. Амин. 우리는 기도와 말씀의 능력으로 육체의 욕망을 거부해야 합니다. С силата на молитвата и словото ние трябва да отхвърлим желанията на плътта. 그렇다면 우리 크리스찬들이 실패한 이유가 무엇일까요? Защо тогава християните се провалят? 능력을 강구하지 않기 때문에. Защото не просят сила. 예수님께 기도하는 대신에 스스로 힘으로 시험과 싸우려고 한다는 것이죠. Защото вместо да се молят на Исус, те се борят с изкушенията със собствените си сили. 그리고 하나님 말씀에 순종하지 않기 때문입니다. И защото не се подчиняват на Божието Слово. 그렇다면 우리가 기도하고 말씀에 순종하면 어떤 변화가 일어날까요? Тогава, ако се молим и се подчиняваме на Божието Слово, каква промяна ще настъпи в нас? 성령을 통해서 우리 마음이 은혜로운 심령으로 바뀌게 돼 있습니다. Чрез Святия Дух сърцата ни се преобразява в благодатни сърца. 그리고 교만하고 이기적인 마음이 가난하고 겸손한 마음으로 또 바뀌게 됩니다. Гордото и егоистично сърце се променя в смирено сърце. 그리고 알면 사람이 또 불쌍하게 또 보이게 됩니다. Хората, които преди мразили, започват да изглеждат за съжаление. 그리고 떨치기 어려웠던 욕심이 힘을 잃고 사라지게 됩니다. Алчността, от която не може да се оттърсени, губи своята сила и изчезва. 그리고 무겁게 느껴졌던 하나님의 말씀을 이제 생명의 말씀으로 받아들이게 된다는 거예요. Божието Слово, което сте чувствали като тежко иго, 그런 마음, се приеме вече като слово на живот. 그런 마음에는 옛사람이 십자가에 못 박혀서 전혀 힘을 쓰지 못하게 된다. Вече желанията на плътта са разпънати и нямат никаква сила. 육체 속에서 올라오는 죄의 강풍이 잠잠하라는 주님의 명령에 다 사라지고 Бурята на греха, издигаща се от плътта, учихва пред Господната заповед. 이것이 육체를 십자가에 못 박고 승리하는 비결입니다. Това е тайната на победата чрез разпъването на плътта на кръста. 이것이 날마다 실제적으로 경험하는 성화의 가정입니다. Това е процесът на освещение, който преживяваме реално всеки ден. 아멘. 마태에 빛나이세 갈라바 50나 있었지요. 내가 자에노 드레 제들에 А онова, което излиза от устата, произхожда от сърцето и остребенява човека, защото от сърцето се пораждат зли помисли, убийства, прелюбодейства, блудства, кражби, лъжесвидетелства, хули. Тези са нещата, които оскверняват човека. А да яде с мити ръце, това не го осквернява. 아멘. 옛적으로 나타나는 열매의 근원이 마음이다. 마음. Източникът на външните плодове е сърцето. 마음을 누가 지배하느냐에 따라서 열매가 달라진다는 거예요. Който владее сърцето, той определя и плодовете. 마음속에 그리스도의 영이 계시면 성령의 열매가 맺힐 것이고 Ако Христовия дух е в нас, плодовете на духа се раждат естествено. 그러나 이기적인 육체가 마음을 지배하게 되면 Но когато егоистичната плътска природа владее сърцето, 생각과 말과 행동이 지배를 당하게 돼 있어요. тя започва да управлява нашите мисли, думи и действия. 육체가 이끄는 대로 살아가는 사람도 평안할 때는 비둘기처럼 말하고 행동해요. Човек, който живее според плътта, може да говори и действа като глъб, когато всичко е спокойно. 그러나 시험과 역이 오면
이 육체의 약함과 욕망이 여지없이 드러나게 된다는 거예요. Но когато дойдат изпитания и изкусения, злото и желанията ни плътта се разкрива напълно. 늑대 같은 사람도 평안할 때는 양처럼 행동합니다. Дори онези, които са като вълци, когато са в мир, се държат като овце. 양을 흉내내면서 선하게 말하고 선하게 행동을 해요. Те имитират овце, говорят мило и действат мило. 그러나 주인이 지켜보지 않거나 아무도 곁에서 지켜보지 않는다면 Но когато господарят им не наблюдават или когато няма никой наоколо, 늑대 근성이 나와서 이빨을 드러내면서 잡아먹으려고 한다는 거예요. вълчата им природа прилиза наяве, оголва зъби и се втруба да погълне овцете. 바로 이것이 예수님께서 베드로에게 주셨던 경고입니다. Точно това беше предупреждението, което Исус даде на Петър. 내가 진정으로 회개하여 거듭나지 않으면 Ако не се покаеш искрено и не се новородиш, 너는 내 속에 있는 욕망에 의해서 쓰러지게 될 것이다. ще бъдеш повален от желанията и злото в теб. 너는 깨어서 기도해야 된다. Затова трябва да бъдеш будни и да се молиш. 곧 큰 시험이 올 것이다. Скоро идва голяма изпитания. 깨어 있어야 한다. Трябва да бъдеш будни. 그 주님의 말씀에 베드로는 어떻게 반응했습니까? Как реагира Петър на Господните думи? 주님, 걱정하지 마소서. Господи, не се притеснявай. 다른 사람들이 모두 주님이 버릴지라도 저는 끝까지 주님을 지키겠습니다. Дори всички други да те изоставят, аз ще те следвам до край. 그러나 이 기가 오자 베드로는 닭이 두 번 울기 전에 세 번이나 부인했다는 거예요. Но когато дойде кризата, Петър се отрече 3 пъти от него, преди Петела да пропее 2 пъти. 그렇다면 베드로가 주님께 의도적으로 그렇게 거짓말을 했을까요? Излъга ли Петър нарочно на Господа? 아니죠. 네. 베드로는 정말 주님을 끝까지 따르기를 원했어요. Петър наистина искаше да следва Господа до край. 그러나 그는 자신 안에 숨어있는 육체 욕망과 마귀의 역사를 알지 못했다는 Но 거예요. той не познаваше плътските желания и делата на дявола, скрити в него. 여러분 기억하십시오. Братя и сестри, помнете, 베드로가 패배하는 그 시간에 주님은 그를 위해서 기도하셨다는 거예요. по време на поражението на Петър, Господ се молеше за него. 영적 전쟁에서 때로는 넘어질 수 있어요. В духовната битка понякога можем да паднем, 그러나 주님은 우리를 포기하지 않습니다. но Господ не ни изоставя. 주님은 우리를 다시 이렇게 세워주십니다. Той е този, който ни изправя отново. 믿습니까? Вярвате ли в това? 지금 주님이 함께 하심을 믿습니까? Вярвате ли, че Бог с нас, Бог е с нас? 아멘. Амин. 에레미야 17 глава 재밌었죠? Сърцето е измамливо, повече от всичко и е крайно болно. Кой може да го познае? 자, 여러분 자신의 영적 상태를 알고 있습니까? Познавате ли вашето духовно състояние? 예수님께서 우리를 아시는 것처럼 나도 나를 알고 있습니까? Познавате ли себе си така, както Исус ви познава? 우리 안에 옛사람을 십자가에 못 박혀야만이 베드로와 같은 죄에서 빠지지 않게 된다는 거예요. Само като разпънем стария човек в нас, можем да избегнем падането в същия грях като Петър. 우리가 영적 전쟁에서 승리하려면은 За да победим в духовната битка, 주님 앞에 우리의 연약함을 고백하고 주님의 도움을 요청해야 한다. ние трябва да признаем своята слабост пред Господа и да поискаме Неговата помощ. 그리고 성령님의 능력과 기름 부음을 요청해야 돼. трябва да просим силата и помазанието на Святия Дух. 주님은 지금 성령을 우리를 돕고자 성령으로 오셨음을 믿으십시오. Вярвайте, че Господ е дошъл сега чрез Святия Дух, за да ни помогне. 아멘.
주님 앞에 나의 연약함을 고백하고 Признайте слабостта си пред Него 주님의 동행과 보호와 인도하심을 и 요청하십시오. поискайте Неговата присъствие, защита и водителство. 그리고 하나님의 말씀으로 무장하십시오. И се въоръжете с Божието Слово. 아멘. Амин. 아멘. Амин. 에브리 четириглава тиминайсчио три четири. Защото Божието Слово е живо, делято, по-остро от всеки меч, остро и от двете страни, пронизва до разделяне душата и духа, съставите и мозъка, изирва помислите и намеренията на сърцето. 아멘. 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 Амин. 하나님 말씀으로 마귀를 물리치세요. Побеждавайте Сатана с Божието Слово. 마귀를 대적하라. 그리하면 너희를 피하리라. Спротивлявайте се на дявола и той ще бяга от вас. 예수로 마귀를 대적하십시오. Спротивлявайте се на дявола в името на Исус. 하나님께서 우리에게 마귀를 물리칠 수 있는 권세를 Бог ни 주셨습니다. е дал власт да победим Сатана. 마귀는 한 길로 하다가 일곱 길로 도망갑니다. Тогава Сатана идва по един път и ще бяга по 7 пъти. 이것이 영적 전쟁의 승리입니다. Това е истинската победа в духовната битка. 아멘. Амин. 아멘. Амин. Stai pomoli. Господи, таини сила, та побежда паме, турски те желания. Амин. Помогни мне, та